Здравейте, приятели! Сега ще пробвам разни неща от други държави. Така, първото нещо е лимоново сладко. Това е много кисло, бебе. Бебе. Аз казах, бебе. Праскови е това, май. Странно ме. Но ми харесва. Сега да пробвам тези кексчета. Това е всичко тук кексчета. Това е уникално хубаво. Това е най-хубаво от всичките ми. Тия всички бомбони, къде си ги измисля, са глупости. Но това е много хубаво. Това е най-хубаво. Ще го покажа. Това на английски ли е? Не, това е от нашия град. Дам му 10 от 10. На лимончето забравих да му кажа. Лимоновото кекче забравих да му кажа оценка. Така, на лимоновото кекче му давам 2 от 10 със сигурност. Много ми беше кисло и не ми хареса много. Но накрая ми стана хубаво. Така че за хубавото, на това му давам друга оценка. После на хубавото му давам 5 от 10. Защото и тогава малко усетих още маничко кисело, само малко. Все пак какво искате от лимон? Така. Ще остава нещо на giveaway. Само да потърся и другите работи. Чао! Но във втората част